за празника 24 май, за народните будители, за театралната олимпиада, от която се връщат сега, ще си говорим заедно с режисьора Диана Андреева и драматурга Александър Секулов, които стоят от, в основата на постановката «Народът на Вазов». Добро утро и честит празник! Празник. Празник. Може ли само да кажа, че Диана е Диана Добрева, а не Андреева. Диана Добрева, извинявам се. Няма нищо. Да започнем сега с тази олимпиада, от която се връщате, да ни разкажете повече за нея. Ами, много сме щастливи и сме така... Едно помитащо преживяване беше за нас. Първо, че за пръв път български спектакъл отиде на театрална олимпиада. Театралната олимпиада е създадена 94-та година от големия гръцки режисьор Теодорос Терзополос. Това беше нейното 10-то юбилейно издание. И до сега български спектакъл не е бил в официална селекция, така че това ни направи особено щастливи, че се случи. И самият спектакъл в унгарския театър в Капошвар премина изключително, така че сме много-много щастливи, че бяхме и че бяхме посланници на българския театър. Как за се случи път? Така, че българска постановка, български театър попада в тази олимпиада? Селекцията се прави без предварителни заявки, т.е. не можеш по собствено желание да отидеш там. Трябва просто трябва да харесат спектакъла и го харесва много сложно устроено жюри от възможно най-висок театрален ранг. Така че това е събитие от екстраординарно значение и означава, че българският театър просто може да прави световни спектакли. И спектакъл Куприна доказа това с абсолютно френетичните аплодисменти накрая. Това е спектакъл на Пловдивския театър. Сега да си поговорим малко и за постановката «Народът на Вазов» в днешния ден, 24 май. Какъв е народът на Вазов? Жив, много търпелив, жилъв, със собствено мнение за нещата, които стават по света, с умение да преценява, с недоверие, когато го лъжат, и най-вече който има собствена преценка за нещата. Аз това много го ценя в българския народ. Имаме ли наистина такава собствена преценка? Това, ако ние не забелязваме как българския народ оценя нещата, дори когато си мълчи, значи не го познаваме. Как се роди този текст «Народът на Вазов»? Ние бяхме направили един опит с един много успешен спектакъл «Дебелянов и ангелите» в Пловдивския театър. И след това предишното ръководство на Народния театър в лицето на Мариус Донкин много искаше да опитаме, да видим дали не можем да направим спектакъл за самия Вазов. И беше много трудно. Поне на мене ми беше трудно. Мисля, че и на Диана и беше много трудно след това, когато го прави. Но вече втора година, мисля, че на хората им харесва. Кое беше най-трудното, госпожо Добрева? Ами, всъщност аз не бих казала, че за мен беше много трудно, защото... Си ме лъгал. Малко съм те лъгал. Но, защото всъщност пиесата, която написа Сашо, «Народът на Вазов», беше с много желязна конструкция. И за мен като режисьор не беше много трудно, когато има нещо толкова изцяло изградено предварително, но се оказа много важен спектакъл за Народния театър, «Народът на Вазов». Аз съм много щастлива, че вече 2 години подред той си играе при пълни салони и така има възхитата на своята публика. Това беше и спектакъл, който много обедини трупата вътре в Народния театър, докато се създаваше спектакъла. И за мен най-важното беше, че това представление зареди хората с посланието, че трябва да си обичаме народа и то трябва да го обичаме безкомпромисно, което все по-рядко се случва и така все по-често сме свидетели, особено от страна на интелектуалци, как така с лека ръка отхвърлят българското.
Докато ние се опитваме точно за това да работим. И най-вече Александър Соколов. Има един, искам да го споделя, има един много ценен за мен момент при създаването на този спектакъл, понеже аз съм гостенин в Народния театър, все пак живея и работя в Пловдив. И нищо не може да ми замени усещането и абсолютно светлата радост, че актьорите обичат да играят този спектакъл. Това винаги се усеща. Това е толкова благо и не знам, много ми. Запомниха ни думи на Юлиан Вергов, който влиза в ролята на Вазов, който казва, че това не е спектакъл само за Вазов, това е за целия български народ. А Юли е страхотен човек. И е такова попадение за тази роля, което е благодарение на това, че Диана го видя в него. И трудно го нави. Трудно да, го съгласи. Той беше доста изплашен. Когато... Дърпаше ли се така? Не искаше да влезе в ролята? Ами, в началото, когато го поканих да играе Вазов, аз разбирам колко стряскащо може да бъде това да носиш отговорността, да пресъздадеш патриарха. И беше изплашен. Каза, аз не знам дали съм подходящ и трябва да съм аз за тази роля, но така успях да го убеда и наистина той беше най-добрия вариант. Затова седи абсолютно автентично. Сега как го виждате? Все по-уверен в образа? Ами все по-уверен. Той още по време на репетициите успя да така изцяло да влезе в образа. И най-важното, което казва Сашо, с много голяма любов и с много голямо желание, когато имаме представление, играе и отива на спектакъл, както и всички актьори, което наистина е много важно. Да, няма главна роля в този спектакъл. Главната роля сме всички ние, които живеем на сцената, защото ние в крайна краща сме народа на Вазов. Той е човека, който е създал цялата ни координатна система. Той ни е казал какво е майката, какви са ни планините, от какво да се срамуваме. И в крайна краща той е направил, той е създал координатна система, в която българския космос се движи. Ние се движим по неговата гравитация, по начина, по който той е изковал абсолютно понятийни категории. Ние не си даваме сметка колко сме продукт на неговото слово. Вазов наистина е обичал изключително много народа си, но този народ заслужил ли е тази любов на Вазов? Всеки народ е заслужил цялата любов на този свят, включително и българския. Ние имаме изумително здрав, умен, недоверчив, слава Богу, народ, който не се поддава на... Той може много добре да мълчи и много добре да наблюдава. И повярвайте ми, си прави абсолютно безкомпромисни изводи. Това, което е казал Вазов, е не подценявай народа. Подценяван ли е в някаква степен българския народ? И къде виждате това подценяване? Ими, най-вероятно, пак казах и аз виждам така доста често така интелектуалното ядро на нашата страна, че има едно такова подценяване от време на време. Не мога да осъждам това, но смятам, че не е правилно и че трябва да се стремиме, доколкото е възможно, да бъдем по-милостиви към този народ. Защото ние сме част от този народ. Тоест, искам да кажа, трябва да бъдем по-милостиви към самите себе си. И едно послание в днешния ден на 24 май, едно послание към нашите зрители да отправите. Моето послание в деня на този прекрасен, светъл и много високо духовен празник е помирение и смирение. Госпожо Добрева. Моето послание е към народа да бъде такъв, какъвто си бил и досега, да си пази традициите, защото е много важно да запазиме своята идентичност. И така най-голямото ми послание е да пазиме своята идентичност. Много се радвам, че напоследък имаме много причини да бъдем горди от това, че живеем на тази земя и че въпреки невъзможните условия да се прави изкуство, ние се успяваме да се справиме. Поздравления към Георги Господинов за и от мен.
за изключителния успех също, което се за тази сутрин събудихме всички с тази новина, което е още една причина тази държава да се замисли и да бъде по-толерантна и с много повече грижа към своите творци. Поздравление за вас и за вашите успехи. Благодаря много за този разговор. Режисьора Диана Добрева и драматургът Александър Секулов в студиото на България сутрин.